Имало едно време, преди 2 години, един обикновен понеделник, поне така си мислех като станах и отидох в офиса на булевард Левски. Няколко часа по-късно светът се преобърна на 180 градуса. Нападки, обвинения, смях на сериозни неща и само за минути вече нямах място в този офис. Офис, който ме бе приел с отворени обятия и ме посрещна от дома, когато някой ми заяви, че никой няма да ме вземе. 3 години това за мен и част от вас беше не просто работа, а дом, в който заедно се смеем, плачем, напиваме се и какво ли още не. И дойде заветния 13 ноември 23 година и един съдбоносен обяд тук, на това място, горе-долу същото време. 5 човека стояхме и се чудихме какво ще правим от тук нататък, как ще се върнем, ще работим заедно и всеки от нас мислеше, че изхода е само един, да напуснем. Вярвам в съдбата и в това, че тя ме обича, но ние повярвах тогава, когато само за час Дени, Радост, Йони и Сашо заедно с Иля решиха, че изходите са два и че втория е най-добрия, нов офис воден от мен. Не исках и не можех. Страхът от неизвестното, от отговорността, от очакванията и какво ще стане, ако не успея, взеха връх. Хаоса около мен и вътре в мен, ужасът от това, че случват се не част от плана ми, направи лудостта пълна. Приятели, колеги, добри познати, партньори, психолог, всички казваха само едно, че ще се справя. Тогава за мен беше химера, какво сляпо доверие имат отражението в мен и направих стъпката на 2 водки тук и казах да. Беше точно толкова ужасно като дато, което казах в деня на брака си и него не го исках. И 10 дни по-късно връщане назад нямаше. Договора бе подписан, на организацията по откриването и започването на дейността на новия офис бяха в ход. И като сън минаха месеците до откриването и ако щете, вярвайте, само аз и шепа хора около мен знаеха какъв ужас изпитвах всеки ден, ставайки, за да отида на работа и да бъда това, което всички вярват, че мога да направя. Всяка вечер сънувах кошмари, в които пропадам, не успяла, съсипала екипа си с лошо отношение и какво ли още не. Поудявах сутрин, а вечер ме беше страх да заспя, защото пак идваше утре и провала беше и там. Днес, 2 години по-късно, на този ден, съм по-щастлива от преди паметното събитие тогава, защото направих страхотен офис и стъпка по стъпка изградих страхотен екип. Защото вие знаете колко усилия ми струва да не викам, да съм спокойна, да се справям с всеки ваш казус и да приемам шегите ви с усмивка. Да помагам, подкрепям, водя, обучавам и всичко друго, което трябва и не трябва да правя за вас, но го правя и не ми е лесно. Но като